драги потребители на Apple, аз съм голяма петята. Значи, благодаря предварително на хората, които ми помагат да влизат, защото това са Кибертек и Тек-Тележ 666. Значи, всичко се отнася за пореден път към Михаела и до Самбини. Значи, Самбини, това е за тебе, Михаела, това е за тебе. Самбини, това ти го казвам, защото съм шпен, това фен ми е адски добър приятел и много се обичам едно голямо буш и едно голямо кит. Значи, ще ми става Михаелке. Значи, ти си обаче тъпата сигурна курва, защото се правиш управление на кръвта си някаква подметка с гънта на обществото. Ти си една кръвна гола. Кай, че веждите си като дела. Да, но веждите си като... няма значение, значи, то драйва ми се от тебе. Кървски пират. Да, за това е на нападка поснашки с пинцета, лупа и пинцета. Значи, Михаела просто скри, защото нали ще зализаш. Между другото, всички сте се чудили коя е Тек-Тележ 666, нали? Я кажи в кой дом сме, между другото, кой дом сме. Нашия дом сме. Вече не сте в Денис, това е факт. За първото клипче. Значи ви поставя Тек-Тележ 666, ела тук Русо. Ела. Русо! Перхидролки, така трябва да се пишеш перхидролка. Пишняшката. Здравей! Аз съм Тек-Тележ 666. Михаела, много си изгледаш. Какво става? Не мога да разбера, защо всеки ден, когато искам да гледам някакво интересно клипче. Излизам твоя лик. Да, и последното клипче, което... Бе, не на това ще... Не от стомана това. Да. Добре. И последното клипче, ми чупите парното, беше ще ми отнеса главата. лоша ми киска. Не е това. Капа. Тя ме е... Бла, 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 бла. Бла, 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 бла. Сестията. Добре, Пет. Той аз не ги знаех, между другото. Да. Гледам Петя. И... Ако ти гледа не казва, значи... Искам само една песеничка да ви кажа. Значи се между другото, искам само да кажа, че е бата шиваната курва и късна в обществото. Всичките моя вече има поне 15 човека. Нещо ново, моля те. Потребители, които са направили клип, те пъти пак да се създават. Къси се сърцето. Жал ти е за нея, нали да не плачеш? Къси сърцето, че мога да има такова нищожество като нея. Гледай, момичето плаче, бе. Късай се сърцето, че мога да има такова нищожество. Той на мен ми се реве, бе. Разплака ми майката направо. Значи само едно си кажа, на Самбини и на тебе. Какво да има такова нищожество? Обаче, също един чуден приличаш и двата се паската, между другото и двамата се разреваха за дете, защото как може да имаш такъв дебил. Мама. Само едно си каза, ти си най-удачният потребител на Apple и нещо да ти сметвам. Значи, гледах си статите на почти всички потребители в Apple. И искам само да ви кажа, че над 400 човека над 400 човека не влизат в регистрацията си, поради причината, че... Много добър дръб. Гледайте спокойно. Поради причината не влизат в регистрацията си, поради причината, че виждат специално клипите, които са правени от тях. И някакви цитати от Самбини. Мога да ти кажа, че си пълен в пълна отрепка и кръглите нули до останете с мнение, а ти Самбини. Ако Самбини е истински, което става под въпрос действително. И едно само каза, не знам дали Самбини ти сме някакви други бата и там са те бата неща. И вие сте кръглите нули. Значи, всички бата са пак не знам, който няма по-град, защото ако се прави от теб, защото занимавам с и вместо да изгледва и да се напият от копали или да се напушат с въртоката му нещата. Значи ти си е бата популка, пълна визедница, не знам какво ще живееш. Виж, си показваш... Жертва на пиянска чекия. Жертва на пиянска чекия. Чакай аз да й кажа нещо. Значи, Михайлке, ако баща ти знаеше каква ще ти... 100% съм сигурен, чакай. Не ме интересува просто. Ако баща й знаеше каква ще е, до сега да е изхвърлил в мивката 1000 пъти да е изхвърлил. Защо няма такова нищо, като няма да живее просто и жал ми. Айде, това да ви оставам, значи, пенсия
много си те обискам много. Ясно е. Аз много си те обискам много прегради и тъй като. Але цял се. Защо сте това? Нека се близ хората. Какво ще гледат, гола ли? Нека започне с моят коментар. Коментарът да се излагат. Мисля, че него го пръща с цяла България. Не го заселят. Хора излезат с администрациите на Токио хотел. На петици разни целтики, които много малко се знам. И между другото, след това, на всеки ваш коментар, хора, да подчертавам, че ние слушаме цялото. Да, слушаме в малко това звезди. На звездите на Ето. Слушат дръмен бейс, хардкор, метал. Петинка ли беше това, беше безобщено е това е. Звездите на Ето. Що ти има чуко, тя е звезда, имате ли нещо против? И съм, значи аз съм звезда, Фентър е звезда. Много е звезда. Всички е тия, които правим клип с звезда, курва сме звезди, виж. Освен е това нещастника, към беше релефа. Бе си това нещастник. Ама какво? Никой не прави клип с него бате, защото е такъв не си до всеки пуска не видео. Сигурно не си ми е, не се къпе бата, защото като го гледам ми се страйства. Що като путка не видео за какво му е? За какво се поддържа? Така, нека повече. Значи тя е звезда. Действително, ти която си го направила това клипче, явно се комплексираш от това. Да. Защото те направите няма и го видяха над 10 мен. Абе, вземете се сближете, какво ще кажете? Не мога да снимам. Над 10 000 човека и оттам всички почнаха ала и всички да ни приятели са го видяли без ние да ги информираме. И поздравява това да се добре и направя коментар към нея. И за мен е добър режисьор. Да. Силите на това съм правила клипа. Аз съм набати музикални. И нека продължа. Михайла, нямаш право да правиш коментари към хора, които не познаваш. Тъй като тя вече се опознава, защото си направила на 20 клипа, които няма смисъл според мен. Пълно безмислица, танцуй да прави така. Да. И какво беше? Не може да ви стъпи. Не мястото, курво! Май ти не може да се. Но малко убийте, само курва. Това направо е комплимент за нея. Не е гроздовите отвътре да си отрежеш патката да наотъпа в цепка такава. Умрил си в клитора ти, всички ти е пръснат от вишман и легни на път и чакай някакъв камион с газ. Бе, да ходиш тур се тебат хадамите, да не ми се обещя. Тебат манапите от мима. Да те обрежат да дадо. Ти отрежат. Клитора ти отрежат, те да карат да го изведеш. Момиче, ти се комплексираш от това явно. Нямам думи. Но тук как може да излезе клипче. Бля, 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 бля. Или просто бля. Извинявай, точно така изглеждаш. Просто. Хили бати тук е така и стига ето тук отзад. 8 minutes and 20 seconds. Много е ужасно. Да. Да не те питам да не аз така. Не бе, тя има някакво много странно излъчване. Не, сериозно ви говоря само в момента, не че нещо... Не е за мразенето, не е свързано с мразенето, но много хора са го забелязали. Някакво излъчване, сериозно говоря на булдог или на кучето вътре има. Някакво много зло излъчване, което е много антипатично. Не е за смях. Говорите заеби това нещо. Говорите сериозно, има някакво много антипатично излъчване, което предполагам дразни много хора. Но пък не дразни други хора. Не искам да снимам. Не искам, грозен съм. Я не слушам в чета. Да? Чакай са. Така. Значи ми са, окей. Задахте критичната да и понекога ми стана много жалко да тебе обича. Защото първото имаш такова тъпо и грозно излъчване. Да знам от толкова те възбужат другите момчета от тебе, да пишат положителни коментари за тебе, не знам. Но като те гледам направо, курно влизат мене. Направо не знам как да става на футбол. Ами да, и това беше достатъчно. Нека се върнем. Не. Защото тя храни, ама не знае на улицата друг ден кой ще е срещан и кой ще направи глата мека за дискотека.
свят ще се пребият, разбираш ли. Който и да познаеш, после не може да ти върне кокрите на място, разбираш ли. Не може да извади от инвалидната количка. Не, да, курвата да обича. Благодаря ти, Дани. За майка, това е за бащата, че дори такива букучи толкова. Благодаря ти, Дани, за коментара. Не благодаря. Нека се върнем към мен. Ей, самочувствие да те пикам в устата и да те пикам. Аре, по-кутон да ти уринирам в малката устна кухина. Добре, какво? Имам какато. Има, тя обича да се напива. Какво говориш ти? Моля да искам да чуя къпакъл, търваща, край шорта. Аз съм седнал. Да започнеш да наричаш Селянин. Кой ще да ми го аде? Пенчо, Селянин и там, който е изучи. Чакай, че пише едновременно на българско на клавиатурата и си е малко трудно. Един от най-печените хора в този сайт. Много си се обичам Пенчо. И така, Пенчо е мой макучко. О, не, се прави! Къде ще е моето чувство? О, ти се прави! Ти преди малко да Тамбини! Ти преди малко да Пенчо, тамбини. Бе, чакайте, нямате ли двете гаджета или пак курварствате нещо? Да знаете, има още около 80 минути запис, така че спокойно. Сега, ти си курва стъпа, сигурно аз отивам да ям. Обичам Пенчо много, страшно много. Ма на мен ми се яде, бе! Между другото, много ти благодаря. Той един и половина аз вечерям. Да, ме си имам пътър. Много ти благодаря. Много те чувам, много те обичам и да знаеш, че си мой, да не кажеш, че всеки се щупа главата. Айде, от мен това. Са малка пауза ще сложим, за да ми почине малко ръката. Госпожица Денис, извинявам се, само една малка пауза от една минута, ще ни извините. Здравейте отново. Както започва Михаил. Значи, както каза, не плака, а ти. След като не съм била с приковете на бла, да плевите. Изнете е, че съм силно. Пенчо, обичам те много, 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 много. Много страшно много те обичам, че си моята душичка. Обожавам те. Не, друго, сега мой. И така. Ейте, ко пушим, да съм да зарея. Така. Нека си пушат, няма значение, аз и съм към техните кампании. Боби... Така. Сори, че така прекъсвам, само да се обидя. Нека да почнем. Че ли ми чупихте стола да ми пикам? Обрегалката ми разбили. Дърпай се и то се чупи, моя бабайката. Хората, Това на възглавно се облявам. пишат, напиши всеки коментар. Чалга. Не, ние не го правим с цел, че ние слушаме чалга. Не, ние постоянно слушаме чалга. Тъй като си падаме по Drum and Bass, Eminem, рап и какво ли още не. Всичкология. Всичко. Ние сме музикални хора. Намалете малко да се бъде, че го пушам. Да ядеш. Чалгата не е една от най-любимите музики. Защо някой хора казва, че аз слушам чалгата? Добре, слушам чалгата. Това, че съм направил един от клиповете ползване за мен, когато ще е тук едята накрая. И пък ми пускали ние от клиповете, които са чалга, само да покажем какво прави Михаила. Добре. Какво да ви кажа? Михаила, не да кажеш клипове. Това е интересно. Защото хората продължават да кажат клипове. И става една... Дани, не изходи се. Какво е на втори бундинца? Компот от Аки. Аки. Запик. Викам, свали се сети сега. Пенчо. Първо. Започвам към тебе коментар. Момче. Много ми слагат. Много ме кефиш. Харесва ми мнението си за Михаила, тъй като най-накрая трябваше да я сложиме на място. Най-накрая някой в сайта трябваше да покаже. Много е дебела, бе, как ще я дигнете ти? Сложихме на място, нали? Шеф искрен, аз ти съвсем искрен. Всичко ти идва душата. Не слушай Тамбини, Михаила или тези бомбарите. Ти какво ще
сигурно ще делят. А ние пак сме номер 1, нали? Айде, густ, до тебе и нека продължим с смок. Извинявай, само те питам колко още има. Максимум 5 минути. Добре, значи 20 минути да стане. Смок. Супер голяма песен. Значи, нека ти припомня какво беше казал Михаил в един от клиповете. Приятна Коледа, приятно прекарване на празниците в гробите. Скъпа Михаил, ти ще ги прекараш там, тъй като никой не те е искал да се разкаже. Май, сайта, кой не е искал на света? Господ обича се гаври с хората явно. Уникално много ме кефиш, аз съм ти го казвала. Някакво трябва да направим заедно с тебе, Фенчо и Боги. Да, Смок съм се писал с нея, но... Да, много е печено също. Много. Не пише. И много вкусно. И да ми пишеш Смок. Аз съм ония супер секс. Сайбър секс. Супер печенен. Няма значение, нека продължим много любички. Подам се на ръчичка. И нека продължим с помички с пличките. Не помня точно какво беше ще ти прави, тъй като не мога да помня ще ти прави. Значи тя е първо много добър коментар за нея. Нищо, че критикуват как ти говорила и така нататък. Мога да ти кажа, че действително се прави много добър впечатление. Мерси, че ме похвали на клипа, просто много съм ти благодарна. Трябваше да какво да го правиш. И всички хора, които сте направили коментари, не мога да ви помня лично. Помня Смок, помня Фенчо, помня тя, тъй като те са ми приятели. Не мога да помня всички, не ми се сърдете. Но изказвам едни голями благодарности. Подчертай, русо съм. Аз това се измъквам винаги, не го приемам за обида. Скоро ме хръста. Но ви правя ни голями благодарности, че ми помагате в тази кампания, която си цела. Излизам на стамбини какво измъква от цялата работа. Но няма значение, нямам нищо лошо. Измъква сигурно по 40 сирки плюс празнени в устата от нея. Аз съждам съмнение, че стамбини е Михайла. Няма значение. Значи, ще ви помоля да представите така, че да благодаря Михайла. Може да, нали? Ще ви Пак помоля... не е време да стара, по-бързо слушай където да бъде. Да, ще ви помоля само да престанете клиповете, които качате на Михайла. Тъй като по този начин ние ще продължим да качваме клипове с цел вие да престанете да дразните околностите. Ние искаме да имаме един добър сайт. Не всеки Божи ден с 20 човека да свързват да се изпратите. Нека се обединим и да разкараме дърмителите. Гони. Голи. Аз ще потразвам. Добре. Значи, това е братчето ми, който много го обискам. И така. Dangerous. Да. Ами, това беше от мене. Sexy Lady 666. Да, мерси. Ела тука. Яла тука, батко ти тя спада. Не ми се правите. Много ви благодаря. Малейка, се престан да ти беше Много ви благодаря, че ме изслушахте. И така, ще се видим скоро, надявам. Дай им сумка на хората. Ма викаше, сами не ми свят, какви екстрите, че... Айде, чао, хора. Кой не ме харесва, кура ми да е, това пашка. Епа.